всички. Искам вашето внимание тук, на това място. Ще ви помоля да се изправите всички. Искам да ви приветствам с едно добре дошли. Господ да ви благослови. Днес имаме един хубав, прекрасен ден. И ще ви помоля всички да направим едно нещо заедно. Всички във вашите домове имате някакви касетофони, имате, нали? Радио. Сигурно си настройвате радиото на някаква чистота, на някаква вълна. Искам всеки един от вас да се настрои за Господа. Както търсите във вашето радио тази вълна, която искате да чуете. Когато, например, търсите някоя хубава песен и въртите радиото, докато не намерите една хубава станция. Вижте, искам да ви приветствам сега, да настроиме нашите души към Бога, да бъдем готови за Божите неща, да бъдем готови да хвалиме Бога с цялото си сърце, с цялата си душа. Сега искам да се обърнете един към друг и да се поздравите с един хубав поздрав. Добре дошъл, братко или сестро, поздравете се, кажете си някоя хубава добра дума, прегърнете се, ако трябва, кажете си нещо хубаво, някоя добра дума, с която да се благословите. Халелуя! Бъди благословен, братко, Господ да ви благослови. Халелуя! Хубаво е да вижда човек така във вас усмивка. Представете си, сега аз да ви дойда на гости във вашия дом и да седна на едно кресло и да стоя така прав, като просто да си стоя, да не откликвам на вашето внимание. Вие да се опитвате да разговаряте с мен, аз да си стоя така прав и да не казвам нищо. Няма да е приятно, нали? Настройте се, хора. Искам да ви кажа, че Господ е тук на това място. Ние сме дошли най-вече заради Него. И имаме прекрасни поводи да се радваме тук днес. Затова искам да ви прочета един хубав, прекрасен псалом. И днес тази служба, тази конференция трябва много да се радваме, защото нашата радост трябва да бъде пълна. Имаме две хубави, прекрасни двойки, които ще имат църковен брак. И нашата радост трябва да бъде пълна. По-голямите знаят какво е да се оженят и какво е да се веселят на своята сватба. Всички сме били на някаква сватба. Какво се прави на сватба? Радваме се! Веселиме се! За хубавото семейство, което Бог ни е събрал. Искам да ви кажа, че ние трябва да се радваме сега по същия начин. Искам да ви поздравя с един псалом. Това ми е любимият псалом. Псалом 150. В Стария Завет, когато всички са казвали, че не трябва да се пляска, че не трябва да се играе, че всички трябва да бъдат смирени, искам да ви кажа, че Стария Завет толкова много е говорил за хвалението. Да хвалиме Бога с цялото си сърце, с нашите тела, да го хвалиме с всичко живо, което имаме вътре в нас. И знаете ли, това е прекрасно нещо да хвалиш Бога, защото Библията казва, унилият дух изсушава костите. А с усмивка на уста, Бог ще те направи силен. Когато ти имаш усмивка на уста, Бог ще даде радост в тебе. А Библията казва, че радостта в Бога е твоята сила. Затова повече се усмихвайте и се радвайте. Халелуя! Хвалете Бога в светилището му. Хвалете го в небесния простор, дело на силата му. Хвалете го за мощните му дела. Хвалете го според голямото му величие. Хвалете го с тръбен глас. Хвалете го с псалтири и арфа. Хвалете го с
с тъпани и хоро играене, хвалете го с струнни инструменти и свирки, хвалете го с звучни кимвали, хвалете го с звънци и кимвали, всичко, що диша, нека хвали Господа! Халелуя! В Стария Завет цар Давид е дал един прекрасен пример. Всички, когато не са очаквали да хвалят, той, те не са очаквали да хвалят Бога, той да хвали Бога по такъв начин. И когато те са си върнали ковчега на завета обратно и те трябваше да влезнат с радост в Ерусалим, знаете ли какво направи Давид? Дали свали своите одежди и започна да хвали Бога по най-чудесен, по най-прекрасен начин? Ще хвалиме ли Бога по такъв начин тази вечер? Очаквате ли да се случват чудеса и знамения в тази конференция? С какво очакваме сте дошли тук в тази конференция? Да се срещнете с Бога, нали? Нека да отдадеме радостен възклик към Бога. Нека да му ръкопляскаме. Нека да му кажеме: Господи, ти си свят! Халелуя! Викнете към вашия Господ. Кажете му нещо. Халелуя! Така сте усмихнати и така сте жизнени. Знаете ли, Господ ще дойде много силно тук на това място. Аз го чувствам. Аз вярвам и усещам, че Господ е тук на това място. Понеже всичко трябва да започваме с молитва, аз ще ви помоля да наведем главите си, да се помолиме на нашия Господ Исус Христос. Да дойде тук на това място. Да докосне всеки един. И Неговият Дух да дойде тук на това място. Господи Татко Боже мой, Исусе Назарянино, аз отдавам нужната почет на Тебе, Исус Христос. Аз искам да дойдеш Ти тук на това място, Боже мой. Да се докоснеш до всеки един, Татко Боже мой. Да промени всеки един ум, Боже мой. Да промени всяко едно сърце, Боже мой. Да промениш тези хора, Боже мой. Аз се моля и искам Твоето присъствие да дойде тук на това място, Боже мой. Изпълни тази зала, Боже мой, със Твоето присъствие, Боже мой. Ти си желаният Бог, ти си мечтаният Бог. И аз се викам да дойдеш и с най-голямо сърце ти казвам: ела, Исусе, ела в нашето събрание, Господи Боже мой. Защото ние сме нищо, Боже мой, ако ти не си тук, Боже. Аз се умолявам, Боже мой. Ела с сила, Боже мой. Ела с изцеление, Боже мой. Ела с откровение, Боже мой. Ела, Господи Боже мой, с веселие, Татко Боже мой. Аз се моля, Господи, допусни всеки един. Нека да те хвали с радостно сърце, Боже мой. Нека да пляска, да се весели за Тебе, Исус Христос. Халелуя! Аз се умолявам, святи душе. Ела тук на това място. Ела, Господи Боже мой. Допусни се до всеки един, Господи. О, халелуя! Искам да направим нещо заедно. Искам да кажем тази дума. Ела, святи душе, тук на това място. Нека да го кажем заедно. Ела, святи душе! Кажете го силно. Ела, святи душе! Ела, святи душе, тук на това място, Исус Христос. Ела, Боже мой! Докосни се, Боже мой! Разчупвай, Боже мой, всяка верига, всеки хомот, Боже мой! Разчупвай, Господи, и събарай тези стени, които са изградени в тези хора, Боже мой! В името на Исус Христос, ние ги събаряме, Боже мой! Аз извикам една жива аудитория, Боже мой! Една радостна аудитория, Господи Боже мой, за Теб! Ела със Своето помазание, Исус Христос! Ела, Боже мой! Докосни се, Татко Боже мой! Направи Ти нещата, Боже мой! Не да виждат в нас като човече, но да виждат Теб в нас, Боже мой! Да виждат Теб във всеки служител, Исус Христос! Ела, Боже мой! Докосни се до тези силни хора, Боже! О, халелуя! И нека да кажем всички заедно амин! Амин! Сигурно с нетърпение всички очаквате хвалението. Искам да ви кажа, че ще имаме много, много време да хвалиме Бога. И ще се радвам да го хвалим всички заедно. Халелуя!
Бъдете благословени, Господ да ви благослови. Алелуя! Хваление, Господ да ви благослови. Ще те
нека да ръкопляскаме за Господа. Амин. Мощно ръкопляскаме. Алелуя. Скъпи приятели, Бог да ни благослови. Аз мога се радвам тая вечер тук да бъдем на това място. Сърдечно ви казвам, просто се възхищавам на Божите благословения, това, което прави Господ с нас. До вчера, често казано, съм си мислил, съм си казал, може би това ще е последната конференция за Италия, но явно моите мисли някак си ме променят. И това е защото, че човек само предполага, а Бог е този, който разполага. Нека Бог ти ни благослови. Амин. Както знаете всички, ние тази вечер трябва да благословиме две двойки. Значи, тия хора, те имат включен граждански брак. Те са си включили граждански брак там по своите си там, на своите си места. Но от дълго време те са вярващи, те вярват. Те не само, че вярват, но те си и верни на Бога. Амин. И понеже те са верни на Бога, те разбраха, че църквата, както светските хора имат обичай, отиват в православната църква и там попа или отчето, както казват, отиват и се моли, нали, за тях. И аз казвам, че светските хора е нормално така да реагират, защото начина, по който светските хора го правят, това за тях е нормално. Но казвам, ние имаме един по-прекрасен обичай. И това не е обичай, и това си е библейски. И Библията казва, че когато, нали, много е важно, когато една двойка са християни, и много е важно свещеника да ги благослови. Или пастора, който е на църквата. Значи в качеството си на пастор, който оглавява Националния християнски център Теофил в България и в целия свят, който го оглавявам, амин, така имам възможност да ги благославям с моите братя, които ние работим към Националния християнски център. И Старейшинският съвет, искам добре да слушате, Старейшинският съвет на Националния християнски център е решил те да бъдат благословени не в България, но те да бъдат благословени тук в Италия. И това за тях ще бъде голямо благословение. Сега ще помоля двойките, които са, вие без да се обърнете да ги видите кои са. Стойте така, без да се нито на работа, да видите на дясно. Ще ги видите. Алелуя! И това, което ние тая вечер трябва да направим църкво, е, че когато идват тези двойки, аз искам да ги... Красо, ако обича, затвори пердетата, моля те. Красо, затвори пердетата. Всички пердета да бъдат законени. Алелуя! Искам, когато тия млади хора влизат, аз искам да ръкопляскате мощно за тях. Защото това е голяма радост. Спомням си, когато се молиха за мен, Павел Игнатов, който на времето е бил главен старейшин на Българска Божия църква. Той се молил за мен и за моята съпруга. В НДК, трета зала, казвам, че беше нещо уникално. Алелуя! Може ли да ръкопляскаме всички за Господа? Алелуя! Нека да пеем една песен за поклонение. А ние всички ще имаме търпението, така е, изправени. А ние всички, готови ли сме? Стъпваме, готови си. Чакаме, окей, готови си. Алелуя. Защото ние искаме да правим... Алелуя. Така, това е много добра песен. Не може ли всички да ръкопляскаме? Yeah.
това място. Аз много се радвам за тях и ще можеш ли така да застанете, за да ви видя всичко така? Застанете, ти Света, застани така да се става Вича. А, така. Окей. Ще помоля брат Краси, ако може тази масичка да бъде тук някъде. Антоне, влизай в ролята си като разпоредител. Ето така, брат. Ето така, дайте. Тук така. Окей. Опа. Браво. Чудесно. Направо си уникални. Само на Бога. Окей. Скъпи младоженци, Бог да ви благослови. Който сега се нека каже амин. Добре. Скъпи ми брат Илия, скъпо ми братко, сестро Светла, скъпи ми братко Марине и моя сестро Вича, брачен завет, който сключате днес, е свята наредба ми. Първо, постановено от Бога, Отец при сътворението. Второ, почетено от Господ Исус Христос по време на сватбата, така на Галилейска. Амин. И трето, препоръчено от Святия Дух, посланията на апостол Павел. Бог, който създаде жената като помощник, чувате ли? Бог, който създаде жената като помощник на мъжа. Не е за от неговата глава, нито от краката, нито някъде. И да го командва. Не е взел от неговите стъпала, за да бъде тъпкана от него. Но е взел от неговата страна, за да бъде равна на него. Чувате ли, брат Илия и брат Марине? Вие с вашите половинки сте равни. Окей. Изпод неговата ръка, за да бъде съкривана от него. Близо до сърцето му, за да обича и тя да бъде господарката на неговата любов. Алелуя! Скъпи ми брат Илия, днес ти правиш тържествено време и поемаш върху себе си отговорност за цял живот. Да бъдеш неин законен съпруг. Жената на твоя избор те става твой брачен партньор, сънаследница на твоите притежания и царица на твоя дом. Скъпи ми брат Марине, днес ти правиш тържествен обрек и поемаш върху себе си отговорност за цял живот. Да бъдеш незаконен съпруг, жената на твоя избор днес става твой брачен партньор, сънаследница на твоите притежания, царица на твоя дом. Не слугиня, но царица, братя. Халелуя. Съпругата ми тук ли е? Няма. По никакъв друг начин тя не би могла да изяви по-добре любовта си към тебе. Обърнете внимание, братя, тя напуска дома си, семейството и приятелите си. Всичко само и само да сподели с теб радостите и скърбите на остатъка от живота си. От сега нататък тя ще живее с тебе и за теб. Скъпо сестро Светла, ти също приемаш върху себе си отговорност за цял живот. Илия ще гледа към теб, търсейки утеха в скръбен час. Твоята усмивка ще бъде неговият най-светъл ден. Това глас, неговата най-сладка музика. Твоето домакинство, неговото най-голямо богатство. Твоите молитви, неговият най-добър адвокат пред небесния съд. Алелуя! Скъпа ми сестра Вича, ти също поемаш върху себе си отговорност за цял живот.
Мария ще гледа към тебе, търсики утеха в скръпта. Твоята усмивка ще бъде неговият най-светъл ден. Твоят глас, неговият най... Твоят глас, неговата най-сладка музика. Твоето домакинство и неговото най-голямо богатство. Твоите молитви, неговият най-добър адвокат пред небесният съд. Скъпи приятели, ако обичате, нека да се изправим в цялата зала. Най-нажежената част, пак казвам, те имат граждански брак по своите си общини и по закон на Република България и закон на вероисповедание на Национален християнски център, ние имаме право да ги благославяме в името на Христос. Скъпи брат Илия, вземаш ли сестра ми Светла за своя законна? Ама да, ама аз как да го направя? Един микрофон, ако обичате, там да си... Защото те така могат... Обаче трябва да слуша цялата зала за свидетели. Така, скъпи ми брат Илия, вземаш ли сестра Светла за своя законна съпруга? Амин. Какво амин? Аз се питам. А? Да. А? Чакайте, сега ще видим по-нататък. Обещаваше пред Бога, пред ангелите, пред това свято събрание, защото това е момент, не бързай. Това е свято събрание. Да обичаш така, както Христос. Възлюби църквата и даде живота си за нея. Обещаваш се, брат? Е, не точно така. Обещаваш ли? Обещавам. Обричаш ли се да бъдеш с нея в добро и зло, в здрави и болест, в богатство и в бедност? Обещавам. Решаваш ли се да бъдеш верен, да я защитаваш, да я пазиш и да се грижиш за нея, докато смъртта ви раздели? Обещавам. Окей. Скъпа сестро Светла, вземаш ли Илия, Стефанов Илия, за свой законен съпруг? Да. Само колко скромно го каза! Да. Може ли още един път? Абе, те, ви сега, те явно... Те се срамуват, бе. Ами иначе вкъщи... Добре. Обещаваш ли пред Бога, пред ангелите, пред това свято събрание да му се покоряваш като пред Господа и да го почиташ като глава на семейството през целия си живот? Да, обещавам. Обричаш ли се да му бъдеш вярен и да бъдеш до него в добро и зло, в здраве и болест, в богатство и бедност, докато смъртта ви раздели? Обещавам. Окей. Можеш ли да подадеш микрофона на брат Мари сега? Това е един благословен брат, алелуя. Можеш ли да ръкопляскаме за тях? Това е младо семейство, но и казвам, че са превъзходни. Те са млади в Господа, обаче Исус ги обича. Тоби ми, братко Марине, обещаваш ли, взимаш ли се сами вича за своя законна съпруга? Да. Добре. Обещаваш ли пред Бога, пред ангелите, пред това свято събрание да обичаш така, както Христос възлюби църквата и даде живота си за нея? Да, обещавам. Обричаш ли се да бъдеш с нея в добро и зло, в здраве и болест, в богатство и бедност? Обричаш ли се да бъдеш с нея в добро и зло, в здраве и болест, богатство и бедност? Да. Решаваш ли да бъдеш вярен, да я защитаваш, да я пазиш и да си грижиш за нея, докато смъртта ви раздели? Той напроми изтървай. Обещавам, много бързо, брат Мари, да, ти много обичаш, а? 100%. Алелуя!
Сестра Вича, обещаваш ли пред Бога, пред ангелите, пред това Свято събрание да му се покоряваш като пред Господа и да го почиташ като глава на семейството през целия си живот? Да. Обричаш ли да му бъдеш вярна и да бъдеш до него, меси братко? Това е да имаш верен помощник, алелуя! Бог да го благослови! Обричаш ли си да му бъдеш вярна и да бъдеш до него в добро и зло, здраве, болест, богатство и бедност, докато смъртта ви раздели? Да? Амин! Нека да имам вие църкво. Сега ние всички ще се борим за тях. Амин. Нека да има леко хваление и ние ще се молим. Аз ще помоля вие да коленичите тук на това място. Алелуя! Боже, аз те моля за тях, защото ти ги обичаш, Господи. Нека цялата църква да се моли за глас, алелуя. Шида на вас, алелуя. Моля те, Господи, в името на Исус. Боже, благославям това семейство в името на Христос. Боже, ти си Бог, който това, което ти си съчетал, никой не може да разделя. Боже, ти си Господ на славата и помазанието. Ти си Бог, който правиш, Господи, неща в живота. Моля те, Татко, в името на Исус. Благослови ги, Татко, в името на Исус. Начето си ти, Господи, на това, на Твой, Господи, Боже мой, служител. А ти предлагам, благослови ги, Боже мой, защото ти си Бог, който ги обичаш. Боже, издигам света и тия. И ги обявявам, Господи, за съпруг и съпруга, Господи, Боже мой. Името на Христос, който е Бог. Нека кажем всички, амин. Господи, Боже мой, аз се моля и за Мария и за Вича. Благослови ги, Господи, Боже мой. В името на Христос, който е Бог, ти, който си Бог, който правиш неща в живота. Аз ти благодаря за тях, Боже мой. Боже, ти казваш, че това, което ти си съчетал, никой не може да разлучи. Затова те моля, Боже, ти бъди, Господи, винаги стражен в живота. Ти бъди, Господи, на тях пътеводител. Помогни, защото, Господи, тебе сърце слави. Моля те, Господи, окоръжи ги. Благослови ги, Боже мой, в името на Христос. Господи, в качеството ти, Господи, на Твой служител, Господи, дам се знава, Боже мой. И Господи, смея да проси всичко това, защото ти си Бог на славата и на силата. В името на Христос ви обявявам за съпруг и съпруга. В името на Господа, който е Бог. Амин. Можете да станете. Алелуя. Понеже от вълнение ние го направихме, нека хвалената да продължи. Амин. Националният християнски център има една тетрадка и това е валидно. Аз ще помоля брат Илия, нека дойде да се подписва, защото те ще получат едно удостоверение. Амин. Thank you.
твое удостоверение и ти пожелавам успех. Аз знам, защото Бог ще го укрепи и ще ви благослови. Амин. Алилуя. Амин. Нека се поздравим и нека Бог да ги благослови. Честито и Бог да ви благославя. Амин. Нека да ръкопляскаме за тях. Ще помоля брат Методи и сестра Шарка. Тук ли са? Алелуя! Окей. Нека да заповяда брат Методи и сестра Шарка. Честито и от нас на младоженците. Господа ги благослови. А така, за нас е удоволствие, че може да бъдем част от, така да се каже, от това тържество и от тази конференция. Как сте, скъпи приятели? Отново има отчаяни физиономии, това е лошо. Но ще поработим пак тази вечер. Халелуя! Така ще повторя думите си от снощи, тук сте на правилното място. Няма друго по-правилно място от тук тази вечер за тебе, скъпи приятелю, който и да си ти. Така че отпусни се в неговото присъствие, успокой се и го хвали. И той ще воюва за тебе. Амин, никой не каза амин, аз знам, че вътрешно ми разговаряте. Знам, че сте много духовни хора, така че Бог да ви благослови. И така, за напред, ако е възможно така външно да казвате амин, ще е страхотно. Алелуя. Хайде, братко, започваме с нещо веселичко. И аз изправете да няма седнали, айде. Че
вашите аплодисменти. Хайде! Хайде, пасторите, може ти по-добре. Тази вечер. Така, добре ли се чувствате? Хайде, и те да бъдат линията в ръцете на нашия Господ винаги. Амин, амин. Хайде, Радо. Yeah.
сърцете ми, да бъда твой, ти да бъдеш мой. И както иска с мен Исус се работи, оформяй ме, то аз съм твой. Хвалим Господа изправени. Защо? Всички знаете, че Господ е единствената личност, която заслужава слава. И пред царя на царете някак си не върви да седиш и да плееш някъде и да мислиш. Искам да ти кажа, че Господ е запознат с твоите проблеми тази вечер. Знае какво те притеснява, знае какво те вълнува, знае, че нямаш работа, знае твоята носталгия спрямо твоята държава и така нататък. Искам да ви кажа, че много добре знам как се чувствате, защото моите родители също са в чужбина и не съм ги виждал от много време и е отвратително гадно. И знам, че от хубаво не сте тук, но не сте случайно тук. Много сте хубави, бе, много сте сладки, ама те усмивки защо изчезват? Аз знам, че вие вътрешно се усмихвате. И аз вече така. Вие шарки, вътрешно се усмихвате. Не мога. Не мога. Сега тук малко преди да започнем, имахме няколко поръчки. Всъщност две поръчки, така че ще изпълним сега едната. А тя е песента Агнето, така че искам специално да ви поздравя там, където си я поръчате. Специално ви поздравявам, разбира се, и младоженци. И всички вас. Амин.
всички нас. Е заклано за теб и мен. И затова отново на попляската на Ангето тази вечер, без което нямаше да сме тук, приятели. Хайде! Че Библията казва, че по насила се взима Божието царство. Знаете ли, ако не беше той, повярвайте ми, че нямаше да сме тук тази вечер. Така че трябва да бъдете благодарни, че го има и че ви има. И това е прекрасно, скъпи приятели. Може да си седнете за малко. А, така някой вика, да. Настанете ли се удобно? Искам да ви кажа само няколко думи относно каква сила има хвалението. Нали, имам вашето внимание. Запомнете, скъпи приятели. Дявола иска да ви унищожи. Това да ви е на първо място в мисълта. Иска да ви скапа от всякъде. Да сте отчаяни, тъжни, дори някои да си мисля за самоубийство и такива подобни неща. Обаче има оръжие срещу него. Знаете ли, че когато хвалим Господа, това е като атомна бомба срещу дявола. Когато ти хвалиш Господа, дявола не може да стои около тебе, пък камо ли в тебе, невъзможно е просто. То когато чува думата Исус е Господ или нещо от сорта, не може, няма начин той да е там. Ето защо в повечето семейства дявола легално стои и царува, защото ти нямаш връзка с твоя Спасител. Много е важно, скъпи приятели, да хвалите Господа с цялото си сърце. Не по ваш начин. Някой си вика, абе брат, ти не ми ги дрънкай на мен сега тези неща, аз си хваля Господа по мой си начин. Никъде не пише такова нещо в Библията, скъпи приятели. Образецът е 150-ти псалом. И не случайно Библията казва, че радостта в Господа е вашата сила. Никъде няма стих. Ако някой го намери, ще дойде и ще дам 500 евро, макар че ги нямам. Сега ще искам да заем. Някъде напише, страданието в Господа е вашата сила. Или мъката в Господа е вашата сила. Такова нещо няма в Библията. И ако в някоя Библия го има, аз ще я счетам, защото не е верно. Скъпи приятели, не искам тук, не сме дошли тук се шарка да ви направим шоу, да ви развеселим. Няма нищо лошо в това. Но искаме да ви кажем, че радостта в Господа е вашата сила.
и трябва Божия народ веднъж завинаги да отвори устата си и да се научи как да хвали Господа. Не ви карам да танцувате. Далеч съм от тази мисъл. Просто трябва да допуснете Господ да се раздвижи в живота ви. Бас се лова, че когато сте на светски сватби, не стоите така. Ставате тандра-та-тандра. Просто не стоите, даже сте усмихнати. А защо? Колко повече заслужава нашия Господ ти да му се усмихнеш и да му кажеш: Боже, обичам те, въпреки че нямам работа, аз ще те хваля, въпреки че не е зле, аз ще те хваля. Амин. Така че, скъпи приятели, запомнете, когато хвалите Господа, вашият враг, дявола, се самоунищожава. Запомните ли? Я го повторете. Така, един човек го запомни. Ти? И ти го запомни. Ти? Повтарам. Когато вие хвалите вашия Господ, вашият враг, дявола, се самоунищожава. Повтарам. Всъщност не го повтарам. Няма значение. Когато хвалите Господа, вашият враг, дявола, се самоунищожава. Запомни го, краси. Алелуя. Душата ми вика към тебе, Исусе от Назаре. Душата ми вика към тебе, отвори свято небе. Всички. Душата ми вика към тебе. Сега ще ми разпея малко. Душата ми вика към тебе, Исусе от Назарет. Душата ми вика към тебе, отвори свято небе. Душата ми вика към тебе, Исусе от Назарет. Кажете едно амин и си изправете пак. Имаме още 10 минутки, така че ще се възползваме и в името Исус вие ще го хвалите по начина, който казва Библията. Амин. Започвате да ни отговаряте вече и външно, не само вътрешно. Слава на Господа. Ще спеем нещо сега по-познато, за да пеем заедно. Амин. Къде е живата му армия тази вечер? Къде е живата му църква тази вечер? Хайде да видим това. Пусното ли е? Кажете му, че с него е своята живота ви, приятели. Далеч от него няма живот за нас. Църква! Точно така. Зове се винаги за ти.
живота ни. Без те, без те, сме просто загубени. Живата му църква. А сега изгонихме дявола, повярвайте ми, приятели. Халилуя. Ръкопляскайте му смело, смело, смело. А, така. Не знам дали сте чувствителни, обаче аз съм много чувствителен. Машкара, ме не тя чуваш? Не, така си. Някой ме разбраха. Какво да ви правя, че не знаете циганци, ваша си работа. А, така. Чувствате ли, че когато издигаме заедно името му, атмосферата се променя? Забравяте ли колко много демони бегат насам натам и накрая чао? Много е важно, скъпи приятели, да го хвалите. Амин, амин. Продължаваме датък с нещо по-познато. Имаме още 6 минутки. Халелуя. Хайде. Аз без теб не мога да живея. Мощен си, славен, славен си, всичко в мене, всичко в мене.
дигнете ръцете за него. Всеки знае кой е номер едно. Това е нашият Господ. И ако не беше той, нямаше да има Методи и Яшарка. Яшарка казах. И нали, нямаше да има никой друг от нас. Но слава на Господа, че го има и това, което сме, ние го дължим само на Него. Амин. Сега ще спрем нещо по-спокойно и с брат Дани, макар че не го виждам. Имам видение вече, тук е. Хайде, братко, да се покорим на Господа с едно мисче около 5 минутки, за да има време и за Божието Слово. Насърчавам ви да останете всички. Страхотно, че пеем, няма нищо лошо в това, но много по-важно е Неговото Слово. И аз вярвам, че Бог има невероятни неща за вас тази вечер. Докато тук Дани се оправя с синтезатора, аз само да направя съобщение. Ние с Яшарка сме донесли CD-та и DVD-та. А ако някой има желание и възможност, разбира се, може в края да ми се обади и на мен и на Яшарка или на разпоредителите и те ще ви насочат към мен. Миналата година, като бяхме тук, заснехме доста видеоклипове и станаха невероятно добре, така че носим и тях и най-новото ни CD, което излезна малко преди нова година. Цената на CD-то и на DVD-то, комплектът е 5 евро. Цените са като в България, защото не сме ги видели. Ако си вземете само CD-то или DVD-то е 3 евро. Да, така че напълно са достъпни, не са скъпи. Искам да ви кажа, че в България никъде не може да се купиш DVD за 6 лева. Както и да сега няма да си правя още безплатна реклама, макар че имам този шанс, както и да е. Дай лами ноги и без никакъв ритъм и така ще поклоняме на Господа. Вчера се бяха много хубави, така благодатни и помазани песни, така че искам да ги запеем пак.
защото всеки един от нас има нужда да бъде съживен и целен, докоснат от Исус самим. А и най-важно ние да се докоснем до Него. Той ще се докосне, а ние по-правим. Хайде. Съживи ме, съживи ме и ще извика Твоето име. Съживи ме, съживи ме, съживи ме всички и ще извика Твоето. Твоето име, всички на по име.
съживи ме. Нещо да му запеваме. Съживи ме. Хайде църква. И ще извика твоето име. Съживи ме. Съживи ме. Кажете му ако искате. Можете и по-добре, приятели, не се срамувайте как пеете. Не е важно как ще го успееш, как ще му го кажеш. Съживи ме! Съживи ме! Кажи му от цялото ти сърце! Защото имаш нужда да бъдеш съживен, колкото и да си. Твоето име! Твоето име! Всички да му кажем! Съживи! Татко, Твоя Дух тази вечер завинаги, Боже. Съживи народът си, Боже. Съживи всеки един от нас, Боже. Имаме нужда от Теб, Татко. Аз те моля за моите брати и сестри точно сега. Ти да минеш от всяко едно сърце, Боже. Ти вижда всяка една болка, всеки един проблем, Боже. Прилагаме Твоята кръв, Исусе, върху животите ни, Татко, върху семействата ни, върху децата ни, Боже. И никога същите на нови създания в името на Исус. Съживи ме, съживи ме, и ще извика твоето име. И нека кажеш. Това беше от нас, края по има още време и не е края. Премоли микрофон. Нека Бог ти ни благослови, нека както сме изправени, нека да вземем нашето дарение в ръка, алелуя, нека да благословим тази вечер. Вие знаете, защото ние плащаме зала, а там плащаме така и пътите на нашите братия, пастори, служители и лидери. Така ще помоля брат на Методия Шака, не бой се ти, а само вярвай, Господи ни благослови тази вечер. Нека всеки един, който няма, нека не се притеснява. Това, което имате в сърце, дайте го на Господа. Ще помоля брат Красо, нека дойде и да ни води в молитва за дарението. Амин. Форца, форца, форца. Всемогъщи Боже, ние издигаме, Господи, Твоето име, Исусе. Ние знаем, Господи, че Ти си царят на царете, Господи. Ти си Господар на Господарите си, Господи. Затова Те моля, Господи, тази вечер, всемогъщи, издигни името си, Господи. Благославяй, Господи, всеки един от нас, Господи. Моля Ти, Господи, благослови дарението, Господи. Благослови всеки брат, Господи, всяка една сестра, Господи, защото ние знаем, Господи, че който сее, Господи, той ще пожени, Господи. Също Ти моля, Господи, да благославяш, Господи, тези, които нямат, Господи. Ти си този, Господи, който вижда всеки един, Господи, познаваш всеки един. Аз Ти благодаря, Господи, за всяко едно сърце, което е тук на това място, Господи. Славата е само Твоя, всемогъщи. В Твое име, Господи, се помоли, казвам амин. Алелуя, нека Бог ти благослови. Yeah.
Да, така да го подкрепиме в Божието дело.
Господина, брат Методи, сестра Шарка, тук трябва да има 5 дена конференция. Халелуя! Много малко хора казват амин! Нека Бог да ни благослови. Това, което ви казвам, е самата истина. И това, което ви казвам, е, че тук ние само можем да благодарим на Господа, да благодарим на хората, италианци, да благодарим за Господа за Италия, че сме тук и работим и нашите деца не са жадни и гладни. Там в България просто нещата не са такива. Искам да ви кажа, че Национален християнски център Теофил с братята Бони и Стефан, църквите в България, в Италия, молиме се Бог да подреди. Точно същия ден, когато ние раздавахме супите, имаше хора, които не са яли няколко дни. И просто ние само тук може да си направим и там. Затова тая вечер словото е било до косвато да обичаме ближния си както себе си. Съжаляваме за хората, които не са останали до края да виждат такова нещо. Хора, които имат пари и на тях им е добре. Но добре ще да дойде някой с нас, за да ви закарва вътре да видите как се живее в една стая 5 деца. И днеска слага вода от зеле. И днеска няма какво да яде. И като караме този хляб и тази супа, човека благодари на Господа. Нека Бог ви благослови тази речен. А затова ние правим тези събрания. Благодарим на пастор Салвадор Мауро, на църква Палми, които дадоха, благословиха финанси и благословиха дрехи и ние закарахме и давахме на църквите в България. И каза ви, че това е голямо благословение за нас. Благодарим за голямата щедрост за тези хора. Благодарим така и за Мимо и за Мики Анджело, за Рино, който го няма тук. Това са хора, които вярвам, че Бог ги е докоснал, за да направим това нещо. Нека Бог да ни благослови тази вечер. Сега ще помоля, нека да стане, ще помоля Чинка Фронди една песен. Нека да изпеем една-две песни, след което ще благодарим. Пак казвам, само вие можете да благодарите на Господа, че вашите деца не са жадни и гладни. Но има деца, които 3 месеца той не е виждал вафла. Няма да си напрестава. Thank you.
молим тази вечер. Боже, ние ти благодарим тази вечер. Боже, ние те молим сега, нека твоя мир да цари върху нас. Разплати ни, Боже мой. Разплати ни, Господи, и да моля, Господи, твоя мир да бъде върху нас. Моля те, опази ни, нека утрешния ден да бъде полезен на всички нас. Благодарим ти, Господи. Отвори сърцата, Боже, да обичаме ближните си както себе си. Боже, ти ни даваш пример, Господи, че ако правим, Господи, си един от тези най-малките. Господи, наградата ни е голяма на небето. Алелуя. Боже, благодарим ти, Данко, в името ни Исус, който е Бог. Нека, Боже, твоята благодат да седи в сърцата.